Абе, няма. Замяне, моля, само не дърпай мрежите. Сами... Ето и там подолу от фейката. Има ли по? Някой от вас има ли здравиме! Какво има? Не знам. Също това има. Добре. Нула голи. Мен това гол, защото аз не си събирам ръката. Сокове и тук! Абе, много студени вече. Сокове има, да знаете. Къде са тези сокове? Е, там отдолу. Е, там отдолу. Виждаш ли сте? Айде, ти! Не си успешна. Айде, Марина! Дуртен им, дай! Дай! Давай! Куцай тичай! Мама те вика. Ти къде отиваш? Тук съм. Ма не е важно. О, не, аз предвих. Ето това го дам на мащаба. Ще почувате. Значи, награбих се с вода и с сок и с не е тежко и ако не знам как ще... Поне имам късмет с овощар, защото... Петрото! Да, ама сега това ако го дам на баща ми, той ще пие. Че сме взели толкова неща и аз сме ги пил. Какво стана? Зарушите да ги пия, ами е тежко вече. Какво стана? Марти, дай ти тяхно тежко. Абе, баща ми няма проблем. Сика, сика. Аля, мокни ме! Ама май ти си спъдна. Не ти се трезеря. Айде, бъди, пази! Не е дома! Айде, бъди, да можеш! Айде, мърни се! Може ли? Семи! Стига да е! Дай, може! Чакай, трябва да взема стика. Ще ми чакаш. Айде, идвай. Не, няма да има. Трябва колкото се естествено, че трябва да изтичаш до там. Не искат ли? Не знам.
знаем, трябва да видим колко часа. 1:43. Ама нали... Има... Ама ние нали... 2:30. Колко време? 2:30 сме ние. Ние чакаме. 4. Колко време е от класа свърши нашата? Има някъде... час и 10 минути, май. Или 50 минути. Аре! Браво, Фифо! Аре, Фифи! Фифи! Фифи игра, Фифи. Фифи! Викай му Фифи са! Фифин! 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 Какво да тича Пипин? Фифи! Снима! Да, и камерата снима. Пашва? Кой беше твоя сън? Ауе, къде съм поставил, Я ти имаш нещо! Пусете хората! Австралиста съм там. И само осъзнай. Кико, давай, Кико, давай! Крак! Как аз чупя пръстета. Томас! Не. Това е чисто ново, бе! Кико, изпълнявай! Ти си Томас! Е така, Английски на български. Английски на български. Добре, Томас. Не. Ласенето ще падна. Какво? Чакай, бе. Не. Да. Тя има кури и ти имаш кури, значи ти... Чакай, бе! Айде, пошъл, бе! Пошъл, давай! Айде, някой там! Айде, Кико! Не излезва. Някой с него! Дори! 12 годишни, Владен, 12 годишния, за да имика следващия! Еми вече... Не! Този Иван! Е така да се видя. Браво, Никол! Ти не играй. Не играя. Да. Казаха, че Австралия да съм там. Да. О, студено ми. Не отивам тук. Не го пъти. Опа. Чия е тази камера? За снимане на канала ни. Да, в YouTube. Само как се отказа. Къде отиваш, бе? Ама баби гърл. Тома, ти си Барби Гърл, не знаех. Тома, аз не бих бил. Не го бия. Той ме бие. Бояне! Бояне! Стига! Ти си яла, бе. Достатъчно ли има 7 порите за земетресение? Аз даже да съм яла почти нищо. Ели, твърде много едеш. Казах. Тя го каза, не аз. Ти тренираш. Не, Томас! Аз 80 кила. А ти? Томас, ти 60 кила. Фифо! Браво! Знаеш колко?
Ей, сега беше си го изпрати. Ево сега. Дай малко те представи. Гади. Опа! Ели! Си ръката, дай си ръката. Ти какво друго тренираш, освен хокей? Нищо. Не, Гриза в това, дето само 7 по Рихтер може да стане заради нея. Не. Ели! Може да ти кажа нещо? Ядосан кит. Ели! Не изкараш двойка на матурите в 4-ти клас. Ама то бихте бяха на мен. Кръсти! Да кажеш обаче, че давай, Бори! Да си кажа хубавия стик. Виж колко е готин. Чико, шут! Айде, Бори! Искам гол! Давай! Бори, папа Кико! Иначе тренирам повече спорти, като Муай-тай. Вече 2 години. Кое? Муай-тай. Ям за да знаеш. Кой спорт? Не знам. Айди бе! Казвам, че трябва да върнеш спорт.